И без тебе не бих се отнала. Бе, гледаш какво е? Абе, едно че се кокали. А пък как се пиеше само? Това чак като му скочихме на гърба. После беше лесна работа вече. Защото бе тупаници трябва да се... Ах, много При пълна голяма зала се състоя втората премиера на спектакъла «Тестостерон» на драматичен театър Йордан Йовков с нощи. Това е най-поставената полска пиеса. Автор на комедията е младият полски драматург Анджей Сарамонович, възпитаник на майсторската школа по режисура на Анджей Вайда. «Тестостерон» е интелигентна комедия, превърнала се в един от най-ярките театрални хитове в началото на новия век. Пиесата иронизира стереотипа мачо, лансиран от поп-културата, съвременният мъж, страдащ от криза на идентичността, хванат в капана на хормоните си. Духовитият диалог, наречен от някои критици свежа мъжка версия на дамските раздумки в стил «Сексът и градът», провокира дълбоко пуританските нрави, а публиката реагира адекватно емоционално. Просто днес имам лош ден. А не, лош ден е имала майка. Когато е срещнала баща ти, ето по този повод за първи път слязал от търлото. Ами не знам, не познавам баща си. Тогава върви в зоологическата градина, там се разпознае. Майната ви, циркачи! Ей, най-сетне някой чуеш къде? Браво, Режисьор на постановката на Добричка сцена е Стефан Спасов. Сценографията е на Димитър Митев. В нея участват Валери Марков, Пламен Георгиев, Пламен Маринов, Владимир Трендафилов, Валентин Андреев Рафе, Красимир Демиров. Следващото представление на «Тестостерон» е на 12 октомври от 19 часа. Обаче той наистина не се шибува, защото повечето от убийствата стават след скандали. Аз четох едно проучване, което пише, че 41% от убийствата стават, когато жертвата е убита с словесно убийца и 37% от убийствата, когато жертвата не се е починила на убийца. Ами заслужава си да се помисли върху това. Ох! Човек,